Хайде да я приключваме тази седмица, че да не ни виси. <laughs> Случва ли ви се да приключвате така нещо? Хайде да ми се маха от главата. Или ви сега не мога да готвя 7 часа, да нали? Или 8 часа само да стоя пред този прозорец. Трябва да свърша с това нещо и да продължавам нататък. А, колкото и да е важно нещо, винаги трябва да, да се ориентираме към приключване. И обранете внимание колко ни тежи а, това навика, навика и най-вече тези зарязаните и недовършените неща. Едно зарязано нещо може ти отнеме 4 минути или 8 минути да го завършиш, ти обаче поради някаква причина, аз поне съм такъв, вечно го отлагаш, вечно нещо не се води 100%, после второ нещо, трето нещо и така се оказваш в един момент с един дълъг списък, малко неща, които са завършени, ама на 97% или на 99.6%, обаче практически си заед с това нещо, не си го довършил. Да? Обранете внимание, другите хора също са пълни с това. Четворка, единица, единица и четворка. Днес са много странни числа. Две двойки имаме, които правят четворката. За мен, между другото, този празник е важен. Тоест имам лична история с 22 ноември. И трябва да го учета като празник. Една страна от мен или една част от мен прави така, че да не отчита празника. От друга страна си е празник. Припомням ви какво означава празник. Празник означава нещо, което имаш да отбележиш. Но празник не означава да празнуваш. Празник означава да изпразниш мислите си от излишните неща и да се посветиш в мислите си и в чувствата си на повода или това с което поводът те свързва. Нали? Има тъжни поводи, но по тъжния повод имаш да се свържеш с нещо. Най-вече осъзнаване. Има весели поводи. И пак имаш да се свържеш с нещо. Какво е то? Хайде пак, незавършените неща. Да го завършим това нещо. Да го завършим и да си освободим пространство. Сигнете да завършвате проекти. В крайна сметка, ако един проект не е завършен, тогава той не се е свършил работата. Сикни да финишираш проектите. Едно от най-трудните неща за хора като нас. Или хайде за хора като това. Айде като мен. Че не е да говорим на другите се едно са виновни. Супер! Значи, представете си как тръгвате с колата и не стигате до края. Какъв е смисъл от пътуването? Ми то е смисъл е в пътуването. Абе, мани ти, смисъл е в пътуването. Аре да почнем си ги говорим те, когато сме на самолета качени, да? Или на влака. А, ми нали се качихме. Бъди щастлив, че сме се возили на самолет. Брат, аре да си ги говорим те неща, като кацнем на летището. А за сега да кацнем. Защото като не кацнем е проблем, нали? Ама те катастрофираха една минута преди. Нали? Нас това не ни харесва. Нали? Или наложи се принудително самолета да кацне. Или не успяха да кацнат. Като не успяха да кацнат, това си е катастрофа и си е смърт. Така че в този смисъл а, нас не интересува проектът да е финиширан 100%. А не, ами, тук не ни започнах едни неща, там ги позавърших, ели къде си съм на средата. И в един момент целият ви живот затлачен. А, ако учите Аюрведа, и особено сте в Аюрведа, която е за яденето ще разберете, че всъщност ние непрекъснато се задръстваме с страшно много неща. И ако ядеш много пъти, например, така решеното подхапване или почерпване, а, ами аз тук малко си вземем неща, всъщност какво се оказва? Организма ти не може да обработи това, с което го захраваш. Да го нарешем. Или ти подаваш информация, организма не може да я обработи. Има време, в което организма ще се справи. Но ти не му даваш това време, защото си почнал нещо ново да ядеш, ново да пиеш, отишъл си на ново място, решил си да се почерпиш или просто гледаш да не заспиш и затова си тъпчеш нещо в устата. На времето, когато си правих uh, разбор, преди около 20 години, на окаяния живот, се оказа, че аз и мисля, че не ям. Обаче не е вярно, че не ям. Аз ям непрекъснато. Оказва се, че. Това беше съветът, който ми даде тогава един, а бих го нарекал, известен треньор. Каза, почни да си правиш на почерките, тези неща, които са ядено, но не ги броиш за ядене, защото си взел съвсем малко. Ерофаст, че две сулетки, включително тежните храни, тук малко да пина, там да отида до едикъде си. И в един момент ще се окаже, че не е вярно, че вие не ядете. Не е вярно, че не пиете. Само, че нещо много съществено в Аюрведа, не, че ме интересува, че е аюрведа или вас. И все пак не е лошо, защото аюрведа е така наречената наука за щастливия живот. Тоест, да ведиш щастието. Да, да си щастлив. Как ще си щастлив, ако си болен, недоволен, постоянно и нищо не вършиш? Непродуктивен. Не е Имаш супер тяло, обаче за нищо не го ползваш. Какво си в кататония? Или си парализиран? Ама иначе се движиш. Нищо ти няма. Не лежиш на легона. Не си в кома, но си в кома практически. Движиш се като като призрак през живота. Това е много опасно, във връзка с четворката единицата, нали, да живееш, ама си не жив. Уж имаш глава на раменете, ама не я ползваш. Най-големият ужас, нали, на околните и това с което постоянно ни навикват през годините на младостта ни. Окей, връщаме се на темата. Какво се оказва, че ако тялото не обработи храната, се образува отрова. От тялото не може да отдели отровите, от не може да ги изменажира. Нали? Ако щете, чистото от мръсното, не може да разпределя чистото от мръсното, полезното от безполезното. Кое е отпада, кое е полезно. Оказва се, че ако затрупвам тялото си през един час или през 30 минути с нещо древничко, малко тук да си хрусна, малко там да взема, е, колежката ми подава, сега дойде, примерно, колегата с бомбонче, че е имен ден, а тук е малко едно аперитивче, какво става? Оказва се, че всъщност организма се задръства, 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 задръства. И в тази връзка, така наречените нутриционисти и диетолози обръщат вниманието а, на горкия изнемощял съвременен човек а, към така нареченият детокс. Ти трябва да имаш време, в което да си в детокс, т.е. нищо да не ядеш и може би дори нищо да не пиеш. А защо го казвам? Защото отново там някъде са нашите натравения. В един момент кръвта ти не може да се справи също. Не е само храносмимателната система, кръвта ти не може да се справи. И сега отново, нещата не стигат от началото до край. Е добре, но тогава защо се движим? Това е седмицата на превозните средства, нали спомнете, и ние се придвижваме. И ако не завършим, ако не стигнем до край, какво значение? Аз тръгнах към майка ми, или нося букет на жена ми, или нося букет на, някой бих казал, на любимия човек. Чудесно. Носим букет на любимия човек, но не стигаме до любимия човек. Какво значение има, че сме били с букет? Нали? Какво значение има, че сме стигнали до някъде, но не сме се качили? Ми аз седях в колата пред хода няколко часа. Ревах, ревах. Е, добре, и какво стана? Какво искаш в крайна сметка? Да ревеш в някаква кола пред вход или? или искаш просто да заживееш щастливо да до края на дните си? Ми живееш щастливо. Ама той, Змей Горянин, не ми дава, ние искахме да си живеем заедно, аз толкова хубаво беше. Кое бе? Нали? Крайна сметка идеята да живееш щастливо с змей горянин е точно това, да си щастлива ти. Какво висиш там и пълниш носната кърпичка, нещастна? Оня ден, едно мемче видях. Ватерполо, нали знаете какво е? Това е другия термин за водна топка. <laughs> Имаше една снимка на на ватерполист, това е човек, който играе водна топка, <сък> спортист, с шапчета и случи от сана, нали? в басейнче, такъв човек, който се полива с шишенце водичка. Много, много беше смешно. И така, помислете си за тази картина, която изглежда абсурдна, особено ако не си тренирал водна топка. Предполагам, че и човек, който тренира водна топка, може да се обезводни, нали? <съкък> Но беше направено на мен. Шеговита, а, как да кажа, картинка с надпис. А, значи отново ви казвам, представете си човека, може би е бил унгарец, а, спортист в басейн, а, шапката, водната шапка, плувната шапка по-точно, плувните очила и бутилка минерална вода. Човека се полива с бутилка минерална вода и пише горе. Когато си пускаш тъжна музика, защото си депресиран. И искаш да се депресираш още повече. А -а -а. Мисля, че сме точно така. Ние ядем, а, по същия начин правим много други неща, отново и отново, само и само, за да има още от същото. Нали? Когато си пускаш тъжна музика, за да се разбиеш съвсем. Да, или гледаш тъжен филм. О, гледа ми се нещо тъжно, защото и без друго съм скапан. Искам да се доскапя и до край. Тази седмица нищо не свърших. Трябва да поспя още. Баща ми казваше, родили сме се уморени. Не можах да разбера това, ирония ли е, сарказъм ли е, или наистина го мислеше, или това му беше плана за бъдещето. Живеем да си почиваме. Било, предполагам, модерно, не знам, 70-те или 60-те години, с него и приятели си ще говори така, или пък 80-те години, началото. Нямам представа, но Живеем да си почиваме. <съща> Дай нищо не свърши тази. Чак и тази седмица, чакай да му легна и без друго съм потиснат. Като стана с подута глава и главата ми като е на шиник, поне няма да си спомням какво си мислих и за какво се опреквах преди обяд. Повече от нас имаме такава идея, но лошото е, че това е друго превозно средство. И сигурен съм, че има хора, които се справят добре, като Оскар Уайлд, може би, не знам някой див такъв почиващ, който успява наистина да постигне с почивка всичко. Има такива просветлени хора, които успяват с нищо правене да не се натравят на повечето от нас, за съжаление, не сме там. И затова ви казвам: мислете за превозните средства и как ще ги управлявате. Единица и четворка, кризата, кризата на Аза, кризата на идентичността. Това е единицата и четворката. Тя е естествена и затова двете двойки, всички са на това да редже, спокойно, дво, двойка, всички са там. Спомните ли си, Буда задал въпрос на своя, как да го наречем, спътник, а, този болния, какво е това? И спътникът е казал, ами, това е нормално, тук всички са така, вън от вашия дворец всички боледуват. И как аз не съм виждал болен човек? Mm -hmm. казва младия Галтама Сидарта според историята на Будата, да, опитностите, епизодите на Буда. умрелия И всички умират всички умират нали, малко с неохота предполагам, но се наложи най-накрая пътника на, на младия принц да му каже, да, вън от от стените на този дворец да, вие сте в двореца, но вас ви пазят, да не виждате нищо страшно, нищо лошо, да, вие сте като принца но, но вие сте принца всъщност да, но от вас държат на страна всякакви лоши гледки, всякакви лоши впечатления. Но истината е, че тук навсякъде е така. Всички стрелят, всички умират, всички скърбят, всички са нещастни. Затова ви говоря за 22. Сега аз ви говоря на вас. Да, това е естествено. Страданието, нещастието е навсякъде. Всички сме на това хал, всички сме на това да Стари суфи термини, нали? Мисиомански или не знам какви, протохристиянски. 22 ноември, четворка единица, всички страдаме, всички кризим, всички имаме криза на идентичността. Ако се замислите на, на 60, не е по-различно от на 40 и не е по-различно от 6. На 6 просто си имахме други проблеми. Спомняте ли си в първи клас, ако сте били в детската? А без сериозни проблеми пак си имаш. Имаш си изпитания. Спомняте ли си, всеки от нас има картинки. Дали от двора, дали от спалнята, дали е там някъде, от столовата. Постоянни драми. Постоянни проблеми. И, и всъщност ние постоянно се надпреварваме с някакви други хора. Кой е по-зле? Той първи ме удари. Мен повече ме боли. И сме така постоянно. Hm? Да, да е. а това е влакчето на падението. Или това е както го наричаше един мевляна кервана на отчаянието. Това е кервана на отчаянието. Ours is not the caravan of despair. После ще кажа Ours is not. Наше керва, не е този на учението. Join, come join. Нани? това беше в онзи безсмъртен стих. И пак чопра между другото, отколкото съм много обича. И съответно го разпространявам. Сега, говорим си за ученията, говорим си за паденията, говорим си за издиганията, но най-вече говорим си за намерението и воля и изявлението. Тоест, къде си, брат? Нали? Тоест, за да ти кажа, нали, къде сте? Обажате се на диспетчер. Къде сте? Трябва ми такси за къде? Каже Василевски. Да ви вземе от Василевски или пътува към Василевски. От дружба за Василевски. Да? Или от Левски ге за Банишора. Нали? Трябва да кажете откъде тръгвате и къде стигате. Диспетчера почва да ви се, да ви се навиква леко или да ви се провиква в един момент. Да? Кой е вход? Чували сте също в, в, в таксидите, нали? Входба вашия водач в един момент получава нова поръчка. Малко ви е тъжно, малко ви е интересно, различни чувства нали, в различните периоди. И все пак, ход Б, като Бургас или ход В. Да, ако чуете квартал Владислава, в ще е варна. Окей, супер, В като варна. Така наречените позивни. За какво си говорим? За превозните средства. И за това, че трябва да знаем къде сме. Нали? Колега, Спомняте ли си, на времето беше така. Сега имат таблети, имат си специални системи, те казват след колко време ще са там. Но ако пуснете смс или ако звънете, какво? След 7 минути ще ви чака кола. Някой може би ще ви каже дори кой номер на колата, някой мога да ви каже и кой е човек, който ще ви посрещне. Хризантемов. <laughs> или карамфилов. Окей. Okay. И така, трябва да знаеш къде си. Без да знаеш къде си, как ще се придвижиш? Как ще се придвижиш на някъде, ако не знаеш къде си? Колко е разстоянието до Нью-Йорк? Чакайте, колега до Нью Йорк е 4000 км от къде? От Барселона разстоянието е едно. От Видини разстоянието е друго. Нерде Видини, нерде Барселона. Добре, Едирине. Одрин. Спомняте ли си? Чукотка. Има значение откъде тръгваме. Не стига само къде искаме да стигнем. не е достатъчна информация. Трябват ни двете точки, за да начертаем линиката. После какво ни трябва? Трябва ни дестинацията на шофьора или на превозното средство. Не? Трябва ни да знаем на какво разстояние. Има бързи хора, които се ангажират, но отново пак има си време, за което ще стигне конкретния шофьор. Вероятно и има шофьори на такси на близката спирка, но те могат да не реагират. Човек, който е на 7 минути или на 10 минути, може да реагира и казва, искам го това, защото е в движение. Но не му се занимава, вика, о, не, а... Нали разбирате за какво ви говоря? И вие сте така, и ние сме така. Значи ние би трябвало да караме. Сега, кризата на идентичността, всички кризат. Не се утъпявайте от това, че всички кризат. Първо, не сте само вие, да, това е първото осъзнаване, което трябва да имаме. Второ, да, всички кризат, но това не трябва да ви успокоява. Всички сме зле. Нали, както в тази държава. И те, те по върховете са още по-зле. Абе. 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 Това къде те води? Обратно в Юргана? Някъде там смело в бараката? Или под Кирима? Аз съм се само насмел, нали? Сещате. Има хора, които не изхвърлят изпражненията, а ги крият под Кирима. Да, да, има то понамири са в един момент. Става нетърпимо, да. Колкото и да първи трябваш. Айде пак. Кризата. Кризата, между другото, може да бъде сама превозно средство. Знаете ли, че има хора, които умишлено предизвикват кризи? Чували ли сте теория на конспирацията? Знаете ли, че някои хора може би използват кризите с цел? Спомните ли си, имахме една криза, тя не беше чак толкова далече. Март месец не беше ясно дали няма да са задължителни вакцините. И дали няма да ни пускат с баркодче. Още тази година да излизаме от къщи. Е, не, не, това беше много далечна перспектива. Дали. Дали, че има разни хора, които са вложили много милиарди и чакат да си ги върнат. А пък има възвръщаемост. 10 пъти или 20 пъти възвръщаемост. Баркода, да. Мога да не ни пускат, ако нямаме баркод. И ти кажеш, не, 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 това звучи малко като Библията и Антихриста, пък аз не искам баркод да имам на челото нали? или на врата. Ти не искаш, ама има хора, които си пробутват така наречения дневен ред. Чували ли сте? Пушинг the agenda на английски. Pushing the agenda. Ето ви отново кризите. Има хора, които управляват кризите. А обранете внимание, докато овчарите ползват кризите на овцете, Овцете биват ползвани от кризите. Още веднъж, овчаря ползва кризата. Може би и кучето. Кучето практически е не, си е една втора. Като цяло си е овчарски екип, нали? Кучето е овчар. Нали за това казваме овчарка? Немска овчарка. Що не мислим ние по-често по, по тези въпроси? М -м? Значи овчарките създават кризи. Те какво правят? Лаят, удрят, викат. Нали така? Какво правят? Криза. За да може кризата да управлява. Значи някои управляват кризата на другите. Ние от коя страна сме? Кризата. Ние ли яздим кризата или кризата ни язди? Помислете по този въпрос. Ето това означава лидер. Лидер означава някой, който да не се бои да мисли за тези неща. Някой, който не се опитва да се докара до да тъпота, до забвение, до съмно състояние, до летаргия. Ние сами се, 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 докарваме до летаргия, сами се опиянчваме, впиянчваме, докарваме се до тотална кататония, умствена на парализа, за да може после да не ги мислим тези неща. Добре, да ми, ако ти си венеца на природата, Дарвин младши, ако ти си или младша, ако вие сте мисис или мис Дарвин, и ако на вас разчита цялото мироздание, ако вие сте венеца на еволюцията, Що за епопея се разгърна? А? Ето това е. Сега ще ви припомня отново движенията и съответно от до и откъде трябва да минем. Спомняте ли си, че всъщност всяко число означаваше път? И ние разсъждавахме по пътищата. Например, мислете си за единици и двойки, пътищата като единици и двойки. Би трябвало единицата и двойката да са свързани с това. От едно към друго. Пътя на единицата да стане по-слънчево, например. Или да стане по-топло. Какво пък е Луната? Ако единицата или Слънчевия път затопля и осветява Луната, какво прави? Освобождава, отпуска, релаксира, охлажда. Нали така? Значи в този е смисъл, кой ще е пътя на двойката? Охлаждащия, оглеждащия. Кой ще е пътя на единицата? Затоплящия. От друга страна, много бързо, ако забравите нещо на котлона, прегаря, нали си спомнят И затова хора, които не са много добре с времето, Абе, те хубаво нагорещяват нещото, обаче тайминга им е лош. Хора с лош тайминг. Познавате ли такива хора? Аз познавам. Не ми трябва много. Имам селфи. Да, в този смисъл лошия тайминг е голям проблем. Тройката, вижте тройката колко е любопитна. Тройката е свързана с разширението. Ние учим география. Защо? За да разширим представата си. Учим история. Защо? За да разширим представата си. Хайде да помислим по този въпрос. Какво е това? Разширение. Едното е в полето на времето. История. Друго е в полето на... на пространството. География. А, за това... Охо, никой не съм го виждал по този начин. И аз не съм го виждал по този начин. Затова ни трябва тези превозни средства, затова ни трябва намерението. Искаме да мислим повече, искаме да общуваме повече. Понякога по-топло или затоплящо, друг път охлаждащо. Но в крайна сметка е въпрос на баланс. А и този път да искаме да стане по-добре. Да искаш да стане по-добре, да искаш да вършиш работа, да искаш да превозваш другите, да нали? или да искаш да вземеш такси до където трябва, там до гарата или до летището. Да не? Тези неща всичките някой трябва да ги мисли. Те не, стават от само себе си. Ако стават от само себе си, значи ти просто си багаж. Значи си част от стадото. Някакъв, някакъв, аз съм цар, аз съм господар. Не, брат, ти си вълна. Ти си кече. Ти си стиска. М? Вълна. Тук що подстригана, да? Или отдавна подстригана. Лани. Лани, спомняте ли си миналата година? Ето такива готини, ведри, весели неща. Говоря ви за път. Ние трябва да можем да се движим по пътя. Ние трябва. Ние трябва, защото ни е дадено това като задължение, да, то е благословия, но ако ние не го ползваме, си става проклятие. Язък ми за главата, само ми тежи. И то мозък само гние. Добре, не искаме да си говорим така. Не, не искаме. Окей. Петицата. Слабо комуникативни места. Нали? Казваме затънтен край. Защо, бе? Защо е затънтен този край? Ми няма пътища. Там никой не живее. Нищо не се случва. Нали? С първа програма завършва, всичко завършва с първа програма. Ако не си пуснеш телевизора и с това не завършва. Лягаш си с кокошките и утре сутрин ходиш да береш лук, или поне да си го нагледаш. Някой някои газет лука рано сутрин още. Да, е това е петицата. Да се озовеш на по-комуникативно място, нали? Да отидеш на по-вървежно място. Иначе какъв си? Не е ясно какъв си. Живите мъртви две. Зюмбил, луковица на Зюмбил Добре. Окей, okay, още веднъж. Всеки от нас има да си даде сметка. Това отрезвяване е път. Отрезвяването, събуждането, да не живееш в мъглата. Да, понякога изглежда малко странно, но пък разказаната облачност ни е нужна, нали? Ако искаме да видим слънчеви очи. Също нещо, трябва ни мъглата да се поиспари. Е, това е наша задача, не на друг. Мисля си за превозните средства. Чуйте си материалите тази седмица. Сега ще ви кажа пак числата. 7, 4, 2 и 7 беше понеделника. <същи> Интересни числа. 8, 5 и 9. Вторника. Срядата. 9, 6 и 5. Далечния 16 ноември. <същи> Понеделник. Представете ли си? 9, 6 и 5. Месец ноември. 11. Едно плюс е равно на две. Плюс четворката на годината е шестицата. Шестицата беше принципа на манифестирането, принципа на проявлението. Лошо или добро искаш да проявиш? На къде се движи живота ти? Към бедност или на богатство? Вървят нещата. Обрати внимание, те вървят или ти ги случваш? Ти ли караш или някой друг? Теплите бият с гегата или ти? Биеш с гегата някого или лаеш? Кучеовчар. овчар. Успя ли да станеш кучеовчар? Някой не може да се докараме до там. Между другото, да, а, големите мечти на повечето от нас са да станат овчарско куче. В най-добрия случай. Даже не овчар. Разбирате ли? Теория на конспирацията. Ако някога сте се занимавали, аз съм се занимавал, имал съм периоди, в които така доста солидно съм се занимавал с теория на конспирацията, а, ще ви кажа една много странна гледна точка. И то е, абе да ви кажа не толкова, че някой иска да ни управлява, ама ние не искаме да сме самоуправляващи се. Това е велика криза. Не че, не, че някой ни мисли за тъпи. Ние, за съжаление, се третираме най-зле. Тези, дето ни мислят за тъпи, изобщо идея не могат да добият колко не щем да си ползваме вътрешността на черепната котия. И да, да има и граден кош, има и сърдечна котия, а не колко ще я ползваме. Има заговор срещу човешката чувствителност. Чували сте за заговора, например, на 4 четвърти музиката или херците 427 или 432? Абе, изобщо всички ни промиват мозъка и искат да сме под контрол. Абе, не съм сигурен, че толкова искат да сме под контрол, колкото ние ни се водим, ние се караме. М -м те искат да ни опитомят. Абе. Не знам, да вземеш ти да се опитваме докато тестаме теориите. Едно, седем и три. Четвъртъка, две, осем и шест. Обръщаме внимание, пътища, числата като пътища, числата като превозни средства. Ползайте ги, път има. Може да отидеш на по-слънчево място но no, ако не си направиш труда. Може да отидеш на по-лунно място, но ако не си направиш труда. Може да отидеш на по-юпитерианско място, но ако не си направиш труда. Може да, Може да отидеш на по-меркурианско място, но ако не си направиш труда. Окей, имаш кола, но ако не я караш. Какво правим тогава? Hm? Имаш цена, но не я е ползваш. Имаш образование, не я ползваш. Имаш външност, не я ползваш. Имаш младост, не я ползваш. Имаш опит, не го ползваш. Имаш милост, не я ползваш. Имаш Амнистия не я ползваш. Тогава какво? 398, и събота. И днес, разбира се, пак 4, и 4. Съботата, отново, интересни комбинации от числа. Всяка комбинация е като Вен диаграма. Представете си кръгче. Карта. Общо множество. Всъщност ние се занимаваме години ред с общи множества. Теория на множествата. Сетове, събсетове също се наричат. Множества под Ето, Петъка пак 2, 8 и 6. Спомняте ли си? Това са трите жени. И това са трите стадия на живота на всяка жена. Но и, обранете внимание, на всяка форма. И на всяка материя. Кой ще ги мисли тези неща? Ако нямаме воля. Ще трябва да имаме воля. Хайде, време ми е да мъквам. Казват ми от апаратната, студиото къде е, студиото вътре в мен. Това е. Мислете, мислете, работете, не се оставяйте и нещо много важно за голяма група от вас. А, това са последни на пътствия, да? Седем ми липсват последните 26 минути на пътствия. 27. М -м не си позволявайте да мислите или дори да не мислите, че думите заместват живота или че размишленията са напълно достатъчно. Аз тук си мечтай към нещо, си дрънкам и след това той не ми трябва да живее. Или той е толкова много мисли, че не живее, да и аз. Дай да станем шеф. Дай да станем шеф, те шефовете нищо не връщили. А шеф е, дай да го служим това за цар. Виждам, че нищо не прави. ами царете нищо не правят? И те е разсъждения. И така, ние си мислим разни работи, докато не си мислим разни работи. Хм. Другото нещо, което иска да ви, да ви припомня, още веднъж повтарям последната зръка, не подменяйте реалните си действия в живота с говорене за тях. Някои викат, аз трябва да говоря с други хора. И заместват реалния разговор с това, че трябва да говорят. Разменят си обращения, нежни песнопения, чудесни утвърждения, но не общуват. И е, за какво ти е общуването? И за какво си утвържденията, ако ти нищо не вършиш? Не? И другото е да знаеш кога да застанеш напред. Парадоксално. Това наистина ви оставям последно. А, инструмент. Да застанеш отпред е инструмент. Нито един герой <съща> или един на милиони, хайде да кажем, истински е искал да застане най-отпред. Героя застава най-отпред, защото в крайна сметка неговото изправяне или неговата битка или неговия подвиг са инструментални. Те са превозно средство на нещо друго. Така че не се бойте. Да излезете напред пак е да си две, не е да си едно. Не означава, че си четворка. Ти си две. Това е странна форма. Парадоксална. Ще трябва вие да я осмислите. Но ако не излезеш напред, може би всичко е загубено. Да, може да не си най-велики, най-красивия, най-мощния, най-образования. Но ако ти не излезеш напред, провери. Може би с родината е свършено. Или с църквата, или с вярата, или с тази идентичност. What? What? Мислете. Мислете, защото ако само един мисли, няма да стане. Трябва да обединим. Точно както ха, трябва заедно да стигнем, нали? Приятелска компания или просто екипа. Не знам, на тимбилдинг ли отиваме, на кола, ха, на работа ли отиваме, но където и да отиваме, трябва да съберем всички. Това, Хайде, оставяме ви щастливи празники до след малко.